Тодорова, която е пред централата на Възраждане с реакции от там. Включваме я. Нели, слушаме те. Добър вечер. Както и пред ГЕРБ, и тук е тихо. Имаше влизащи и излизащи реакции. Ники е малко така спорно да наречем изявлението или по-скоро опита да получа изявление от кандидата на Възраждане. Деян Николов за кмет на София. Всъщност, като че ли сега вече, като изключим интригата кой е първи, кой е втори, кой е трети, големият въпрос е онези, които отпадат, към кого ще насочат своите гласове. Това се опитахме да разберем. За момента нямаме отговор. Не знам дали се вижда в прозореца зад мен, лидера на партията върви напред-назад, говори по телефона, но вижте опита ми да разговарям с Деян Николов. Чакайте, имаме вече ясни резултати. Спрете само за секунда. Резултати още. Кога според вас е подходящото време когато да говорите? Когато имаме резултати. Когато добре. Имаме резултати, спокойно. Ясно е. Пак, какво къде горе-долу в класацията да се нареждате? Добре знаем, ли е според вас? Чакаме резултати. Очаквате да дръпнете пред четвъртата позиция? А ще подкрепите ли някой от двамата на балотажа? Имате ли решение? Нека да видим резултати. Добре, ако не сте на балотаж, ще подкрепите ли някой от двамата? Първо да видим резултатите. За кого да гласуват тези, които днес избраха да гласуват за